Здравейте, ножомани от цяла България и извън България, дето говорят български. Дойде време за втория видеоурок за точване на ножове за начинаещи. Дълго време се чудех каква да бъде тематиката на втория урок, защото веднага се отзоваха колеги, които казаха: Зосо, ти хубаво то нож така го показва, ама това острие е 7 см, ама я вземи да покажеш такъв ханджар как се точи, примерно. Също така обаче ми привлякоха вниманието мнение на един колега, вече съжалявам, че съм му забравил ника, мнение на колега от Плевен, мисля, че, който каза: взимам шкурка 800, търкаме, не ще да бръсне и не ще да бръсне това нож и това си е. И затова реших темата на втората видеолекция да бъде първият ми нож, който бръсне косми от предмишницата. От сега искам да ви кажа, че втория видеоурок няма да е толкова интересен, колкото първия, може би ще е малко скучен, но моля ви, имайте търпение, изгледайте до край клипчето, сигурно ще намерите нещо полезно. Преди да започнем с урока, искам да се върна малко назад във времето и да благодаря на всички колеги, които се отзоваха с коментари и с градивна критика и които посочиха някои мои пропуски. Сега аз също съм земен човек и греша. Най-вероятно и сега ще имам пропуски. Благодаря на тия колеги, които се отзоваха. От първия видеоурок имам чувството, че доста хора останаха с впечатление, че съм показал начина как да си наострите ножа. Вината не е у вас, ако сте го разбрали по този начин. Вината е моя, защото аз не съм обяснил правилно. Идеята на първия видеоурок беше да ви покаже как да изкарате заусенец, как да го обърнете от тази страна и как да го оберете. Това не е заточване на ножове. Значи, правилно ми беше направена забележката, че ние не сме форум на БГ Мама, ние сме сериозен ножарски форум. Нашите ножове не са евтини китайски бокуци и остротата, която търсиме, не е кухненска, е доста по-висока, така че това, което ви показах в първата видеолекция, нямаше за цел да ви покажа как да си наострите ножа, а имаше всъщност за цел да ви покажа как да започнете да острите ножа си. Това е само началото. Другото, което трябваше да усвоите и което всъщност е другата голяма тайна на заточването, е ето тази. Да държите постоянен ъгъл при заточка, при всяко движение на острието. Сега, малко думи да отделим и на тези мнения, които беха за движенията, правилните движения. Аз ви показах как се движи ножа напред-назад едновременно, но добре, ако решите, че искате да сте стриктни, можете да движите ножа само срещу острието. Може, ако искате, и да го издърпвате. А може, ако искате, да го движите и така, и така, и така. Резултатът ще бъде един и същ. Ще имате заусенец от другата страна, което беше и целта. Това, понеже е най-началото на началото, и понеже това също е началото в началото, и така или иначе ще продължавате да използвате пособия с по-висок грид, въобще не се притеснявайте какви са движенията тук в началото. Целта е постоянен ъгъл, заусенец, обръщане и обиране. Обирането вече показах как се прави обиране на заусенец. Сега някои хора сигурно ще скочат и ще кажат, ще почне да се говори за проварчване на материала, за отчупване на карбидите вместо изтегляне, за промяна в мартензитната структура на стома. Дайте да ги оставим тези неща на технологиите и да вземем си наостриме ножа. Чак на микро ниво да слизаме, ми се струва вече малко прекалено и пресилено. Когато говорим тук, като отидем на камък 8000, на камък 10 000, там нещата не са за начинаещи. Там са за бая напреднали. И така, след като свършите, какво исках да ви кажа? Че няма тайни, но има тънкости при заточването. До някои от тънкостите най-вероятно вие сте стигнали самички. Аз ще ви дам няколко съвета,
Ако искате ги приемете, това си е изцяло ваше право. Вземете си с вас един такъв лист от принтерна хартия, лист за принтер и един вестник. И това ще бъдат вашите контроли при всеки стадий. При най-грубия брус направете заусенец, обърнете го, оберете го хубаво, вземете този дебелия лист и пробвайте как реже ножа. Правете го бавно и той сам ще си каже. Ето, примерно, тук ми запря, което означава, че отпред не ми е остро като хората. Опитайте на дебелата хартия, защото тя се реже по-лесно. След това опитайте на вестник. Може и да се реже, може и да се къса. В случая се къса този вестник. Добре, обръщате на по-финния камък по същия начин. Изкарайте заусенец, с които движения си искате. Тук при този камък е без значение. Обърнете заусенеца, оберете мустака и пак опитайте. И ще видите, вие сами ще си усетите каква е разликата. По този начин ще си създадете един усет. Колко по-остър е станал ножа. След като свършите с този камък, вече преминавате на шкурка 800. Може да минете на шкурка 1000. Лично аз карам с камък 1000, но препоръчвам ви аз шкурка 800, ако искате. Може, казах вече, че може на грид 1000. Сега, тук при шкурката движенията вече са е така. Срещу. Разбира се, трябва да намерите някакъв удобен начин да я залепите хубаво върху парче дъска, върху дървено трупче или както ви е удобно. Нали, всеки си има тертип на работа. Другото, което не правя аз в момента е, че това е водна шкурка, т.е. при нея се работи с вода, не се работи на сухо. Може да работите на сухо, но после трябва да изхвърлите, тя много бързо се задръсти. Така че, по същия начин при шкурка 800, при меките стомани, масовите меки стомани, които са примерно 4X13 или 12C27, или дори ето и тази, дори тая при шкурка 800 също ще извади, това е U10, острие с сърцевина от U10, при шкурка 800 също ще извади заусенец, който ще можете да го усещате на пръста си, няма да е чак толкова фин. Така че шкурка 800 карате до победен край, докато не стане заусенец, иначе нищо не сте направили. След като изкарате мустака, по същия начин, пак си правите една контрола. Дали реже хартия и как реже хартия, как реже вестник, къса ли го, не го ли къса, какво го прави и така нататък. Сега, къде е била грешката на колегата, който след тази шкурка не е успял да накара спайдъркото да е остро? Първата грешка е, че първо говорим, че той се опитвал да заточва ванадиева стомана, което хич не е приятно за острене, това нещо. Второто обаче, което е по-неприятно, е, че се опитвал да използва, явно, може би не е имал достатъчно опит. На всеки се случва. Той се опитвал да заточва острие с ето такава малко доста дъговидна форма. Такива форми на острието хич не са лесни за заточване. Тук, като се движи острието, тук се правят едни такива чупки в кръста, дето, нали, и мене дори ме затрудняват понякога. Именно за това ви препоръчвам в началото започнете с нещо с по-права линия. Сканди дори ако щете. Скандито пък се заточва още по-лесно. Скандито слагате ножа плоско, натискате докато скоса легне върху острието, върху камъка, извинявайте, и движите. Движите по камъка. Но нещо с права форма, ето примерно това ножче също не е много приятно за заточване, защото не знам дали ще се забележи, тук има корем, който влиза навътре в острието, тук има изпъкнал корем, т.е. малко змиевидна форма има острието и при заточване също е малко тегаво, за да се държи, нали, в крайна сметка пък искаме да получим един хубав скос от тази страна, не да дойде как да е. Другото, което мога да ви препоръчам и което си заслужава да се отбележи, първо исках да ви, не знам дали споменах вече, но когато станете достатъчно добри с ежедневни тренировки, дори и след този грид 320, ето тази стомана лично, ще започне да бръсне косми от ръката ви. В началото обаче не се притеснявайте, че не бръсне. Ще реже хубаво вестник, но няма да бръсне. След грид 800 обаче тая стомана трябва да бръсне. Карате до заусенец, обръщате заусенеца, обирате заусенеца и ножа трябва да бръсне.
Сега, тук има още една тънкост, която аз може би ще покажа обаче на друг камък, защото този нож ми е остър, която не съм ви казал. Ето ви е другата тънкост. Много трябва да внимавате, когато обирате за усенеца, без никакъв натиск, трябва да умерите точно момента, в който заусенеца е обран. Продължите ли при обран заусенец, продължите ли с тези движения, 100% ще замажете ножа. 100% ще го презаточите и той ще стане по-тъп, вместо да става по-остър. Затова ви казах, че не е трудно. Трудното е ето тук, в самото начало, докато избие заусенец. По-нататък не е трудно, по-нататък е пипкаво вече. Трябва да се усети кога свършва. Значи едно движение, още едно движение обратно, нали, правим едно минаване и опипвате. Правите още едно минаване и опипвате. В началото ще е така, докато свикнете с стоманата. Или когато взимате нож, който от стомана, който за първи път ви попада в ръцете, е така. Бавно, с малки стъпки опипвате. В момента, в който усетите, че мустака е обран, целия, от двете страни хубаво, още веднъж хоп, хоп и спирате. И минавате на по-висок камък. Което мога да ви препоръчам, тук има много дребни трикове, в интернет сигурно сте ги виждали и при другите по YouTube. За движението при стропинг движението, за обирането на мустака, може да използвате един маркер. Добре е маркера да е перманентен. Що да е перманентен? Защото този не е и като драсна тук не се отбелязва хубаво върху острието. Боядисайте острието на ножа от двете страни. По този начин това ще ви бъде контрола да видите как си държите ъгъла на заточка, защото другата тайна на заточването е ъгъла да е константен. Не случайно повечето фирми продават точила с константен ъгъл на заточка, защото там е гаранция, че още и при такива гритове ще почне да ви бръсне ножа. Минете така ножа веднъж, втори път и погледнете да видите къде движите. Значи в момента, примерно, виждам, че го движа малко по-легнало, отколкото трябва. Така че маркера е един много добър помощник. Да видите дали правилно движите ножа върху заточващия камък. Пак ви повтарям, това трябва да мислех да не го правим, защо пък да не. Хайде да сглобим един комплект на начинаещи. Ето го комплекта, който лично аз считам, че ще е полезен за всеки начинаещ. Един такъв камък, вече този камък го коментирахме, че го има и в практика, и в Baumax. Много по-добро предложение е дал колегата Були от форума на Metal Blade. Посочил един немски сайт, където се продават камъни на Norton от серията India Ocean, който е много по-добър, с 10 лева е по-скъп, 10 лева е по-скъп от този, но определено камъните Norton са се доказали и си заслужава, който може да си го позволи, да си го купи през интернет от немския сайт. Това ето една шкурка с грит 800 и ако имате примерно такова, това вече е малко спорно, дали имате повечето, сигурно имат, това е DC3 или DC4, да мине след шкурка 800 да мине една керамик. Може да се опитате лекичко на диамант. Лично аз не съм пробвал това, но ще ви предложа ето тази комбинация. Ето тези крокстикс на Лански. Имаше въпроси за това точило. Има ли разлика между двата комплекта пръчки? Има. Тези са medium. Тези са fine. Но какво означава medium и какво означава fine, не знам. Никъде не успех да видя какъв грит има тия пръчки. Но така иначе работят. Значи след този камък, след като го обърнете, шкурката и след това точило, 40 пъти на тия пръчки, 40 пъти на тия пръчки, ето това са движенията, ножа ви ще сбръсне, нея ми ще се къса. Няма да фръчат косми, далече сме оттам. Но ето това е, според мен, подходящият комплект за начинаещия.